Именитый ансамбл Болгаря представил пред столичната публика масштабния си спектакл «Осмото чудо» со специальное участие на холивудската знаменитост Бен Крос. «Осмото чудо» е авторски замисел на продуцента и хореографа на ансамбла Христо Димитров. «Осмото чудо» – това е българският фолклор. Чудо е нещо, което го има, но в крайна сметка никой не го знае как е възникнало, защо е възникнало. Не ми е ясно как е възможно един народ, който 500 години го е нямал на картата, да заяви претенциите за своя държава, да отстои тая държава, да си запази езика, традициите, културата и най-важното през тези 5 години да създаде най-богатия фолклор на планета. Не ми е ясно как става това нещо. Не знам да има друг такъв народ в света. Няма. Интересът към спектакъла «Осмото чудо» не спира да расте. През изминалите 2.5 години от премиерата му той е игран близо 100 пъти, успешно покорявайки публиката в почти всички редове в страната. След 2.5 часа в света на неравноделните музикални размери в българския фолклор, зрителите останаха без дъх, за пореден път изпитвайки гордост от уникалното ни фолклорно наследство.